Днес реших спонтанно да запиша това видео без сложна подготовка, защото ми хрумна една фундаментална идея, която искам да споделя с вас. Искам да поговорим за нещо, което стои по-дълбоко от техниките за дишане, по-дълбоко от медитациите. Искам да поговорим за убежденията. Защото истината е, че ние не страдаме от реалността. Ние страдаме от историята, която си разказваме за реалността. В днешното видео ще ти покажа две ключови убеждения, само две, които имат силата да променят изцяло начина, по който преживяваш света. Това не е просто позитивно мислене. Това е промяна на операционната система на твоя мозък. Ако си уморен да се бориш с симптомите си всеки ден, остани с мен. Днес ще работим с причината, а не с следствието.